Времето на спасяване, да кажа, чрез чудеса и доказване на закона е приключило. Привет на всички на канал Бо. Днес говорим за един тип съзнание, което иска да промени, иска помощ, но не иска да промени мислите си и не приема сериозността на това, което е в главата му, като ключово влияещо на всички нива. Когато човек приема, че единствено с материално действие може да облегчи, да премахне даден дискомфорт или проблем в живота си, директно казвам, изпада в абсолютна заблуда. С това разбиране ще си платя, някой друг ще носи за мен, просто влиза в кръга на зависимостта и временното облегчение, което не води до смяна на генералната линия на събитийност в неговата реалност. Това, което ни обяснява рамката местната и самата структура, в която сме израснали всички, е само една малка част или един ъгъл поглед на общото, в което сме подключени. Сега в конкретика. Когато човек не иска да смени програмите, които върти в мозъчната си кора, иска да действа тип Баба Ванга, да му се каже върви, натопи си краката в ручия на еди коя си река под Балкана и ще оздравееш и ще се случи чудо. Нещата в днешно време са променили измерението си и времето на спасяване, да кажа, чрез чудеса и доказване на закона е приключило. Буквално го разберете. В момента времето, в което сме и се намираме, тъй като е динамично, и през различните земни познати линейни времеви епохи, винаги е имало някакъв вид градация. Няма как да има статичност и да се очаква, че времето на мисиите, след това времето на лечителите ще продължи во веки веков. Тъй като самия закон на абсолюта, го разберете, е динамиката и в архива, а не в статиката. Тая гледна точка, тези, които търсят чудесата като едно време, няма как да ги намерят. Чудесата се крият в тях и в желанието и дързаенето. Тоест промяната ще започне от тях, когато осъзнаят, намерят кой и как да им покаже, откъде са тествани, откъде са пробвани, какво се върти от рода в тях, какво лично те са си оставили и си го въртят и къде масовото им влияе. Когато се разплете нишката, паежината, тогава се посочват и съответните стъпки, които човек да води, свързани естествено с неговата лична воля и граници, да се води по тях и да променя оттам реално настъпват и промените в действителността, а не от чудодейни магически изчиствания и поемания на болести и проблеми, битийни и програми от лечители, вещици, магове, практици и какво ли не. Който още е с това разбиране и с тази нагласа, има буквално много хляб да яде и бих му пожелала успех в начинанието. Ще се лута, ще се харчи, ще се раздава и няма да намери тази версия на готово, тъй като тя вече не е налична в това време, в тази линия, в която се намираме. Налично е съвсем друго нещо, което да, има намеса, външна извън полето на човека, но тя не нарушава неговата опитност, неговия път, а му дава линия възможност
и той да се включи чрез собствено разбиране и действие, което да му промени така нареченото битие, житие, родов архив и другите нива, които по принцип не го интересуват, но всъщност които са по-важни от материята. И така, който разбрал, узнал, бъдете благословени с пламенето. Ом та.